На 27 януари се навършват 138 години от освобождението на Добрич от турско робство. Честванията тази година ще започнат с панихида за загиналите, съобщи заместник-кмета доктор Емилия Баева. Тази година се опитваме да възродим елементи от една стара традиция, която е била от началото на миналия век. Разбира се, че и ще я осъвременим. Община Добрич предвижда в 10 часа в църквата Свети Великомъченик Георги да се състои панихида. В памет на загиналите за освобождението на Добрич. И след това, след панихидата, ние ще организираме три лъча за поднасяне на цветя на паметници и паметни плочи. Първият лъч ще бъде към паметника на генерал-лейтенант Цимерман, за което в 10:40 от спирката на дом паметник Йордан Йовков има организиран транспорт, автобус. Вторият лъч ще тръгне към костницата на загиналите руски войни, а участниците в третия лъч ще поставят цветя на паметника на Васил Левски, паметната плоча на Хаджи Иван Хаджи Вълко, на паметниците на Захари Стоянов и на Достоевски. Цветя ще бъдат поднесени на паметниците на Христо Ботев, Стефан Караджа, Хайдут Пайо Буюклията, алеята на опълченците във военното гробище. И в 11 часа започва пред паметника на генерал Цимерман поклонението, което организира общината, с участието на Националното дружество Традиция, регионалния клон 46-ти пехотен Добрички полк. Червеното е твърдо, мощно и логично. Жълтото е еластично, блестящо и напрегнато. Шоколадът е тъмно лилав и кара дъхът ти да ухае на тъмно синьо. Удоволствието е оранжево. Не е истина. С дигиталната печатна машина на ArtPrint можете да усетите всичко това. Отпечатайте експресно вашите рекламни материали. Зона ArtPrint. Добрич. Улица Васил Левски 7. Телефон 60 44 48.